Здравейте, скъпи приятели! Както знаете, преди един месец започнах инициатива за дарение на 752 книги безвъзмездно на читалище Просвета в град Глоджево. Реших да споделя това видео в моя YouTube канал, както и в социалните мрежи, за да може всеки, който желая да се включи, да го направи. Адреси за доставка на и за изпращане на книгите може да видите долу под видеото. 752 книги ще бъдат дарени безвъзмездно на читалището, което се надявам да стане максимално бързо, тъй като няма някакви ограничения, както в книгите, на каква тематика да бъдат, нито пък има някакъв крайен срок. Тоест, когато бъдат събрани 752 книги, било в детски книжки, на финансова тематика, бизнес, каквото ще да е, всяка една книга ще бъде събрана и ще бъде дарена при достигане на 752 бройки. Независимо на каква възраст, за каква възраст са книгите и така нататък. Абсолютно безвъзмездно всичките книги ще бъдат дарени на читалище Просвета в град Глоджево. Сега, може би някой ще ме пита пак защо го правя, да не би да имам някаква лична полза. Не, абсолютно никаква лична полза и никакви лични мотиви. Те лични мотиви имам, но не печеля абсолютно нищо от тези книги. Правя го абсолютно безвъзмездно и доброволно, така както постъпвах в Съединените американски щати. И точно преди тази причина всъщност реших да направя тази инициатива, тъй като мои близки роднини, които живеят в град Глоджево, ми помогнаха точно тогава, когато бях в Америка и бях едни от най-тежките ми дни тогава. Така че това е моя израз и моя начин да се отблагодаря. Разбира се, то не е лично към тях, но към тази общност в град Глоджево. Това е моя начин да се отблагодаря. Така че ако има някакви въпроси, не се колебайте да пишете, да коментирате. И надявам се тази кампания и събирането на всъщност на 752 книги да стане максимално бързо. Благодаря ви за подкрепата, бъдете здрави, чао за сега!